добро утро на всички. Днес искам малко да поговорим за грешните избори, които правим и как, въпреки че не се струва, че една малка грешна крачка в страни може да се оправи, то в действителност една грешна крачка в страни може да унищожи целия ни живот. И какво имам предвид? Преди време в едно видео бях разказал за една история как в Китай по време на Корейската война са успели да обърнат американски войници да станат предатели. За разлика от другите, от корейци, от руснаци тогава, които са подлагали на мъченията военнопленниците, като не се съмнявайте, че американците, когато пленят някой, си го полагат на мъчение, така че това си е било нормална практика от двете страни. Но когато един човек го мъчиш и го притискаш, той много по-лесно се противи върху това, което правиш, и заема обратната позиция. Това е най-трудният начин да го причупиш. Най-лесният начин да го причупиш е когато го накараш сам съвсем малко да изкриви посоката. И оттам вече ти да го подведеш в съвсем различна посока. Какво са правили китайците? Това, което са правили, те започват да разпитат американеца. И му казват, виж какво, изключваме камери, всичко тук. Няма какво да се лъжим, ние ще признаем, ние също харесваме Америка повече от Китай. Смятаме, че там един човек е по-свободен, тук не е много добре ситуацията. Но няма как в Америка всичко да е идеално. Има нещо, което не ти харесва. И така, разбира се, как да няма корумпираните политици, алчните корпорации, и започна да изрежда, като това са много неща, но дали в този свободен свят ние ще го оправим. Те му казали, браво бе, брат, чукни, ти си един честен човек, наистина щатите е супер, само запиши показанията, нали, щатите са супер, обаче това и това, това е лошо. После отиват, връщат го затворника в естествената му среда и отиват и казват пред другите затворници. Редник Джон каза, че това и това и това са лоши в щатите, вярно ли е? И те почнали, предател. Той казал, чакайте бе, това си абсолютно вярно. И в един момент, подведен по тази посока, той заемал страната на Китай, защото той наистина е бил казал тези неща, но първоначално той не е казал, че щатите са лоши. Просто е изброил и лошите неща, бил е честен. Но те са го подвели в съвсем друга посока, че един вид това е лошо на щатите и той го е казал, другите са били против тази теза и той неусетно е започнал да се втвърдява в тази теза, докато в един момент стане предател. Същото нещо се получава в живота ни. Първоначално всеки един човек, когато се ражда малко дете, то е чисто, чисто. Няма никакви грешни мисли, помисли. Всичко, което научава за живота, той го научава от околната среда и от родителите. Първоначално, понеже децата са чисти, те се радват, когато някой изпитва обич към тях. И родителът изпитва обич към тях, защото това са неговите деца, да ги е гледал. В повечето случаи има и такива хора, които не изпитват. Но, говорим в повечето случаи. И оттам нататък детето се научава, че в света, когато поиска нещо, и то се случва. Спира обаче да вижда, че в този случай, понеже родителът си гледа, нали, собственото си дете, в един момент самия родител изпитва удовлетворение, защото това е неговото творение и той му се радва. Родителът е създател в случая. Създава и изпитва удовлетворение от това, че създава. Детето изпитва удовлетворение, защото родителът, създателът му се радва. И в един момент обаче детето започва да се учи, че само вниманието е нещото, което го прави щастлив. Родителът не е осъзнал, че всъщност по-голямото щастие е създаването, защото по-дълго време е щастлив, когато е създател на нещо, и не го предава на детето. И постепенно в обществото децата започват да виждат, че на по-богатите деца им обръщат повече внимание, те имат повече играчки и другите деца искат да отидат да видят, защото е нещо ново. И започваме оттам да искаме пари, като смятаме, че парите са равни на щастие. И ето тук започва малката грешна стъпчица, която променя човешкия живот. Всъщност, никога парите няма да ни направят щастливи, защото парите са изражение на това, което сме отвътре. И ако ние отвътре сме празни, искаме само да получаваме,
нищо няма да, да можем да се, на нищо няма да се зарадваме в живота. Защото един човек най-много се радва, когато е създател. А другите хора могат да ни се радват само когато имат полза от нас. И във взаимоотношенията мъж и жена. Радват се един друг, когато имат полза. Мъжете повече искат секс, жените искат повече внимание някой да им обръща. Една част мъжете искат сигурност, по този начин се чувстват оценени. Виж, имам жена до мене си, не съм второ качество човек. И са готови да правят много компромиси. В тези компромиси, обаче, тези хора започват да се чувстват зле. И от тук нататък те започват да търсят да имат повече пари, някъде си търсят отдушник. Помням си преди години, жена ми имаше фризьорски салон и една жена нещо беше казала за мен и казва, бе, той е прекалено млад да има хоби. Обикновено мъжете имат хоби на 40, когато искат да избягат от жените си. Това е показателно, нали, в повече случаи какво се случва? Един човек тръгва да си търси някъде възможност да се развива, за да може да избяга от ада, който се е създал в къщи. Или, ай да не е ад, нещо, което не му е чак толкова приятно. И тук започваме да търсим пари, стъпка по стъпка, защото виждаме, че когато имаме пари, много хора ни признават. Примерно, мен в годините, като цяло не съм много харесвана личност, има много хора, които не ме коментират, не идват да ми го казват, защото някой път, когато съм бил по-изнервен и съм ги накарал да се чувстват зле, когато говорят лоши неща. Поради тази причина, те не коментират или не идват да ми казват директно в очите определени неща, защото не искат да се чувстват зле. Но иначе не ме обичат много. Нали, казвам го, защото това беше и преди години. И виждаш, че примерно родителите ми казват, да, от тебе нищо не става. Баба ми е казвала, ти си в един, с единия крак в гроба, с другия затвора. Цялото ми семейство, роднини. Нещо много не виждаха в мен перспектива. После, когато имам малко повече пари, изведнъж аз започвам да ставам по-специален, повече хора ме забелязват, гордеят се с мен. И това чувство е хубаво. Ако се залъжиш, че парите са накарали хората да те забележат, те не те забелязват. Просто хората искат да си припишат някакъв успех. Когато Григор Димитров победи, кой от вас спечели? Но чувствате се по някакъв начин, аз съм българин. Когато нещо винаги се случи, което някой българин направи нещо, ние искаме да се го припишем като гордост. Казвам ви на национално ниво. Затова си избираме и футболен отбор, който когато победи, ние се чувстваме малко по-добре. По същия начин повечето хора, когато някой е силен, нали, когато има повече пари, те започват да демонстрират уважение. Но това всъщност не е уважение, а това е пак с цел те да вземат нещо за себе си, да се почувстват по-добре. Също така виждаме най-запалените фенове на един отбор, когато отбора падне, край, за нищо не става, треньора, играчите, има смъртни заплахи, има застреляни в Мексико, в Колумбия, има застреляни футболисти. Когато биете едно, когато падате друго. Същото и в човешкия живот. Това се получава, когато имаме пари, хората ни харесват, но те не харесват нас, пак не ни виждат. Те харесват парите и образа, който имаме в обществото на успешни хора. Когато го загубим и го нямаме. И тук е грешната посока. Парите като пари никога няма да ни донесат щастие и удоволствие. Няма да ни донесат себеуважение, защото първото нещо, което ние трябва да преследваме в живота, е себеуважението. Когато себе уважаваме, това е най-важното нещо. Все едно от целия свят ни уважава. Защо? Защото ние сме в мир и хармония със себе си. А можем да се себе уважаваме само като бъдем създатели. Това, което родител още от малък, от малки, когато сме били, го е направил и затова не обичал, като е осъзнал, че е създател. Да получаваш винаги е по-неудовлетворително за човек, отколкото да даваш. И в ако имаме две посоки, едната да започнем да преследваме парите, в която ще се загубим, защото ще стигнем в посока, в която ще имаме фалшиви обожатели. Много е важно. Жена ви ще е фалшив обожател. Близките ви ще са фалшиви обожатели. Всички ще са фалшиви обожатели. Защо? Защото те не са ви забелязали. Втория начин е да бъдем стойностни хора. За да си стойностен човек не означава да помагаш на близките си, а да погледнеш света и да видиш как можеш да го направиш едно по-добро място. Какво можеш да създадеш? Какво можеш да оставиш това нещо да бъде по-хубаво? Как мога да бъда създател? Но за това трябва да си променим необходимите, трябва да си променим знанията, които имаме, трябва да придобием и нови умения.
тогава ще бъдем много щастливи и много спокойни, защото първо, ние ще бъдем в мир и хармония себе си, ще се себе уважаваме. Второ, всеки ден аз мога да стана и да бъда създател. Ако аз съм един добър художник, аз всеки ден мога да нарисувам хубава картина, с която аз да се израдвам и винаги ще има хора, които да се радват. Но ако по някакъв начин съм намерил картина на пътя, и тя е била картина на Пикасо, и я продам, един път ще имам само удоволствието, ще бъда известен за всички. И после край, никой никога няма да ме знае. Виждате хора, които участват в Big Brother, спечелват нещо от тотото или там най-различен X-фактор. Аз дори после не ги чувам или не ги виждам тези хора. Те имат миг печалба, но понеже е случайно събитие, то не се повтаря и миг печалба, печалба на внимание, печалба на емоция. И след това изчезва. И ако обаче аз мога да си го създам, ако аз мога да нарисувам, ако аз съм Пикасо, аз всеки ден ще го изпитвам това удовлетворение. Каква е разликата да намеря? Ако тръгна да търся, може веднага да намеря. Няма да се налага да влагам усилия. Когато обаче реша да бъда създател, аз трябва, за да стана добър художник като Пикасо, ми трябва 20 години труд. Добре, дем аз 20 години никой няма да ме уважава. Може ли да изчакам цялото това време? Няма ли по-бърз начин? Няма по-бърз начин. Но всеки ден, ако вие решите да тръгнете по пътя на създател и да се изграждате като личности, които имат много знания и умения, като личности, които да носят полза на обществото. Но полза на обществото трябва да го разгледаме в дълбочина, в широчина, в краткосрочен и в дългосрочен план, а не само някакъв момент. Да отида да помогна на едно болно детенце в момента не е нещо, което е много полезно. Защо? Защо това мога да го направя един път, два пъти, накрая се изтощи, ще спре, други болни деца ще умрат. С помощта си към едното аз обричам другото. Ако ги науча хората на система, чрез която няма да се налага никой да помага, на всички деца ще им бъде ще бъдат здрави, ето това е правилната система, към която трябва да се насоча усилия. Така трябва да мисля и в краткосрочен, и в дългосрочен план, как могат нещата да бъдат по-добре. Ако реша да се отправя към този път, първото, което е, аз ще изградя знания, умения да бъда всеки ден щастлив. Ще бъда спокоен, защото когато стана утре, аз няма да се притеснявам дали това уважение, което съм го имал вчера от другите, ще го имам отново. Защото първо, всяка сутрин аз ще имам себеуважението си. И дори да съм много лош художник, аз между другото много грозно рисувам, ако днеска седна и започна да се уча. Преди време така се научих, един художник ме учи да рисувам плътноходи. И сравнение с другите ми творби, те са 1000 пъти по-добри. Защо? Защото съм работил да ги усъвършенствам. И всеки ден, когато направя нещото по-добре, аз се чувствам по-добре и ще имам себеуважение. Постепенно, когато аз се уважавам и съм щастлив, другите хора започват да се привличат от мен, защото те искат да научат рецепта на щастието. Погледнете ги. Те не знаят рецептата на щастието. И така ще привлечете истински хора. Ще им покажете как и те да се себеуважават. И когато имате за приятел себеуважаващ се човек, това означава, че вие имате истински приятел. Затова не тръгвайте по грешната пътека да търсите парите. До никъде няма да ви доведат. Те просто ви гарантират живота, който и другите виждате го живеят. Но ако искате да бъдете истински щастливи, тръгнете по пътя на съзидателството, по пътя на създателството, бъдете създател и изградете нужните качества и умения, за да се научите да правите добро всеки ден. Това беше от мен, желая приятна и успешна седмица на всички и помнете, поемайте правилната посока.